Pozwoli nie duchy zawodział wsyczki, wsyczki o kiczu odmówić, wszystki u grami koledną krasa, eu hi, podaracji, kaktui. Skrop. Но ми е драго, Коледа вече наближава, погледнете как украсих тази година, не е като предната. Просто искам да покажа и нещо изключително находчиво. Реших да не лепя всякакви чорапи, топки и така нататък. Реших и слоя малко шишарки. Ей, това е декорация, човек. А елхата, спазих главното правило при нея, да няма никакъв червен цвят. Защото трябва да съм алтернативен, той трябва да е различен. Е, един малък катеричок там се крие. Толкова сега, малко е посно, като се замисля на кадъра, ама пък поне се постарах. Anyway, намерих една Facebook група, която просто плаче да се увековечи в клип. Група за задаване на тъпи въпроси. Честно ви казвам, по-тъпи въпроси от тях не съм чел през живота си. Само частичко от тях ви споделям, защото за повече нямам сили. Защо не сложат снимка на новата мис България на цигарените кутии? Аз тук коментар нямам, само мога да допълня това, което написах във Facebook. Народ, на който му пука повече за избора на мис България, отколкото за избора на главен прокурор, вече е унищожен. Кучето ми изяде презерватив вчера. Как да обясня на ветеринаря защо виси наполовина от задника му? Но се надявам, брато, кучето ти да не изяде и главния прокурор, защото после ще трябва да даваш обяснение на ветеринаря защо кучето ти има половин главен прокурор висящ от сешата си. Защо в Банско си мислят, че хората не знаят как да си избършат? Да. И сложена снимка за вашата интимна хигиена, обяснено по схема първо, второ, трето действие. Аз хората в Банско ги разбирам. Особено сега по 8 декември напълно е възможно празнуващите студентчета да забравят абсолютно всякакви най-първи хигиенни навици вследствие на прекомерна употреба на алкохол и наркотици. Защо Галена иска да й бъдат задавани неудобни въпроси от гъмзата? Знаете ли защо? Защото езикът ти на провокации носи. Защо първата палачинка никога не се получава добре? То като с първото дете и с първия секс е така. Включително в групата за задаване на тъпи въпроси е поставена визуализация на групата за подкрепа на първите палачинки. Някакви премазани теста. Здравей, много ми е приятно. Защо като се издухаме носа, отваряме кърпичката? Какво очакваме да намерим там? Между другото, наистина това е ужасно уместен въпрос. Имайки предвид, че май всички хора го правят. Проверяват нещо. Какво търсиш, бе? Злато. Какви кърпички? Аз се секна на тротуара. За да се убедя за пореден път, че нищо убо от мене не може да излезе. By the way, бред, само да ти напомня, че все още правя кейсове за телефон. Поддържаме абсолютно всички модели. Линк в описанието на клипа може да видите. Помогнете на влогър в нужда и си направете един хубав коледен подарък. Айде. Какви са тия хора, които възвеличават братя Илиеви и другите престъпници от 90-те? Веднага ти казвам, печага, наивни дечица, на които им липсва хубав пример в съвремието. Няма абсолютно нищо газарско и вдъхновяващо ти да си натрупа милиони на гърба на собствения си народ. Общо взето, в тези личности от 90-те се корени причината, поради която в България днешно време няма справедливост, няма гражданско общество и като цяло си мамата на държавата, нали? Защо когато някой загуби онлайн спор, пожелава лек ден или лека вечер? Ах, че е хубаво това. Защото като много знаеш и като ти го нашият с аргументи, освен да ставаш позитивен и благ, друго не ти остава. Може да тряскаш мебелировката вкъщи, но винаги трябва да изглеждаш в чата все едно си над тия неща. Защо е толкова модерно да се отбелязват от немски коледен базар? Какво има там? Това, което аз виждам там, са 15 бараки, върстове по 12 лева и жалкият ни странен опит така да покажем колко сме западни. Но нека да си го кажем, по вкръвта са ни селските сборове, където се върти прасе на Мегдана и пием вино 3 литра за 2 лева. Случвало ли ви се да сте на гости, да ви поканят, да ви сипят, да се правите на скромни, да откажете и да се надявате на друга покана, но да няма и после да ви е яд? И на мен често ми се случва, впрочем, значи на гости ти винаги трябва да ходиш гладен и жаден. От ситуацията може само единствено да спечелиш. Ако изпуснеш поканата, може винаги така да завъртиш нещата, все едно ай, се прежалиш. Ти казваш, ай от мен да мине. Домакинът е той се смее на сила и вика ха-ха-ха, ами хайде от теб да мине, ха-ха-ха. Българско гости. Ами тук има просто брутални въпроси, аз не мога. Защо някои хора си греят ваксината с запалка преди да си я забудат? Или то това не е ваксина? Просто си представих как влиза в кабинета на джипито и той ме гледа такъв с полумъртъв поглед, нали, и ме пита дали имам запалка, ама той вече е вакциниран 7 пъти нашия. Защо на полицаите им викат куки? Шот са закачат. Хубаво, че не си ходил в живота с FaceApp женския филтър, иначе голямо закачане ще да бъде, аз съм убеден. Следващия въпрос не го категоризирам като някакъв тъп, по-скоро е много уместен. Три въпроса.
Тая, що е така изморена и дебела? Вляво той, що е така като натровен? Мускетаря ще повръща или ще киха? Много точен, просто много точен. Някой за кастинга на Брейзърс на 19 декември? Положително новия клип на Десита Лидия и Диона приляга отлично за първи кръг. Какъвто и коментар написах ви. Защо поповете и свещениците ходят облечени в черно, а не в бяло? Защото черните им дрехи крият от нас колко са бели душите им. Иначе пичагите си въртят бизнеса, карат си последните модели коли и общо взето им е през дедовия за християнските ценности. Челно място в класацията, като че ли държи игуменът на Бачковския манастир, епископ Борис. Автомобилът, в който се вози, струва 200 000 лева, ако се купи нов. За първенец любител на лукса на колела се сочи пловдивския митрополит Николай. Това е колата, с която той се движи обикновено. Тя струва приблизително 120 000 лева. Когато един дарител благотвори към църквата, ние нямаме право да откажем неговото дарение. Един истински отявлен меценат. Като почнем от там, че има Божа заповед не червоугодствай, а всичките приличат на сумисти. После, що българският народ не бил религиозен? Не знам. Никва идея. Как бихте опропастили семейна вечеря с 4 думи? Аз пък съм бременна и три мои предложения. Татко, харесвам малки момченца. Мамо, изрових и напрегръщах баба. Нашите! Ще уча журналистика в СУ. Борисов подари на Путин Каракачанка, дали сега ще подари на Тръмп Каракачанов? Твърде се съмнявам, че човек с капацитета на Каракачанов в Америка ще прави нещо различно от това да мие чини в крайпътен ресторант на хайвея. У нас обаче е министър на отбраната. Една такава загадъчна безформеност лъха от него. Едно лекичко такова безвкусие, ама само като подправка, нали? На мен не ми вдъхва сигурност, по-скоро съжаление за вас не знам. Измъчваме въпроса, защо Божинката не е член в тази група. Защото това е група за глупави въпроси. Група за несвързани отговори. Моите момчета са доста по, как да кажа, един вид по-млади са. Когато са заринати от работа, санитарите в психодиспансера ползват ли израза тука е неква лудница? В този ред на мисли не знам дали хората в реанимация се чувстват като ни живи, ни мъртви. Защо патриотите, дето ореваха света за Хелоуин, изкупиха целия емак на черния петък? Чисто и просто ясно, защото винаги в България най-лесното е да нахулиш, да изхейтиш, да натропаш, да мразиш. Маняци, за десерт в епизода съм поканил Гери с псевдоним Стаменова. Защо ли е такъв псевдонима? Може би се казва Гери Стаменова? Не знам. Гери засне нов клип, а аз влязох да изиграя тежко гледащия, който го показва за по 2-3 секунди на нелогични места. Може да видите малко, колеги, видео. Гери, айде ела сега тук. Браво! Браво! Как така украсива вас? Сложи ли нещо? Какво мислиш за моята украса? Ами твоята лха е доста така готина. Малко ми е кичозна. Аз, за съжаление, вкъщи още не съм украсила. Това ще го правя следващата седмица. Добре, кое точно да е кичозното? Аз не разбирам. Ами има часи всичко. Има прекалено много... Не, лампичките са окей, обаче тия огромни... Е, стига, това е дискотопката. Това е най-хубавото нещо. Дискотопката просто кърти. Добре, наскоро мина No Shave November, между другото. Ти успя ли до края на ноември да го издържиш? О, това за мъжете! Кой казва, че е за мъже? Ами аз така си мисля, това нали за мъже с огромни бради? Не само за мъже. Може и за жени. Аз ходя на лазери. Това не важи за мен. Си над тия неща. Просто си над тия неща. Добре, кажи сега две думи за песента. От кого се вдъхнови за нея? От гост, актьора ли? От телевизията, в която ли се излъчи песента? Вдъхновението ми, айде може да кажем, че ти си моето вдъхновение, ли си звездата на клипа се пак. Но, по принцип съм вдъхновена от регетона, самия ритъм и този стил музика. В Испания била ли си? Да, била съм, уникална, много яко. Последните две години, съжаление, не успях да тя, но надявам следващото лято да мога. Между другото имаше един много брутален момент по време на снимането на песента, в която аз просто щях да се задавя с дим. Колеги, моля видео. Ей, това е газария, брато. Аз едно съм си направил някаква подводница тук и човек. Те газарите си ходят така с димящи коли, брат, едно не ще гръмне. Значи аз такива огромни надежди залагах на тебе, игра, това нова, актьорска игра и така нататък. Човек в гръб, той играе най-добре в гръб все пак. Оставям и скъпелези. Те в
харесвам. Добре, какъв ти е проблем? Това бяха инструкциите на режисьора, не знам какво друго да направя. Може пък и да ме е било срам, не знам. Каква искаш да станеш като пораснеш? Хайде така да го завъртя въпроса. Като малка исках да стана много неща. След като минах през толкова много неща в моя живот, реших да се преориентирам към музиката и сега съм решила да правя много заребяващи регетон парчета с много силни карамби и така нататък. Okay, нали гледаш тук? Майда. Това беше клипа за днес, маняци. Много ви благодаря, че гледахте. Може да цъкнете им един лайк, ако си е струвал така времето, да погледате малко най-глупави въпроси във Facebook, да погледате и новата песен на моята приятелка Гери, както и много бих желал така да подчертаем хаштага. Знаеш ли ми хаштага? Моят труд е твоят кеф. Господи Боже мой. Моят труд? Какво? Е... Не! Знаеш ли ми мотото на канала? Не. Първи човек, който ти го знае. Не! Ти пак не го каза. Моят труд, твоят кеф. Толкова. Моят труд, твоят кеф. Ако сте харесали видеото, може да цъкнете един сабскрайб и изгледайте новата песен на Гери. Аз имам да кажа още много нещо. Според мен е проблем в твоя хаштаг, че е много дълъг. Ще си помисля да го променя. Благодаря все пак за съветите. Ай, чао. Ясно ти благодаря. Чао. Ще хвана филм. Давай, бей.